Утром, да, и днес се очакват валежи. Виждаме вече и картата на опасните явления за днес, публикувана от Националния институт по метеорология и хидрология. Жълт код, както виждате, в голямата цяла северна България, западна, а има и области, София област, Враца и Монтана, които са с по-високата степен предупреждение от втора степен оранжев код, именно отново за интензивни краткотрайни валежи. А ето и обстановката от вчера. В село Гинци, община Годеч, 74 литра на квадратен метър паднаха. Внушително количество. Своге 69 литра, в Годеч 46, Бяла Слатина 36, в Елин Пелин 35 литра на квадратен метър, Монтана и Кнежа 34-35 литра, а в столицата се изсипаха 17 литра на квадратен метър дъжд. Така че ето това е пример именно за интензивни валежи, т.е. когато в прогнозите се споменава интензивни валежи, точно това се има предвид, тези количества. Освен проливни дъждове, на немалко места е паднала и градушка. Огромна градушка в Врачанско, например, е нанесла и много материални щети. Да, малко по-късно и в социалните мрежи ще погледнем, именно защото има много видеа, кадри публикувани от тази така стихия в западната и северозападната част от страната. Отново да обърнем внимание на валежите и все пак днес ще има места, където няма да вали или почти няма да вали. И това отново са югоизточните части от страната, където през по-голямата част от деня днес ще се задържи предимно слънчево и горещо. Постепенно вятърът в страната ще се ориентира от северозапад. Най-късно това ще се случи в източните райони. По отношение на температурите, да, днес можем да кажем, че ще бъдат малко по-ниски, особено в северозападната част от страната. Там ще са около 26-28 градуса, докато на югоизток все още ще така достигат, надхвърлят 30 градуса до около 34, както виждате на картата. Сега, днес вече и по северното Черноморие, около и след обяд ще се развива купаста и купасто дъждовна облачност, но само на отделни места краткотрайно ще превали и прегърми. Ще духа до умерен южен вятър, който вечерта ще се ориентира от северозапад. Максималните температури по крайбрежието днес ще са от 28 до 31 градуса. Температурата на морската вода е около 26-27 градуса. Важно е да знаем какво ще бъде времето в планините, особено сега в разгара на летните отпуски. Планините сутринта ще бъде предимно слънчево, но по-късно през деня над масивите от югозападна България, както и в Стара планина, ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност. Ще има краткотрайни, временно интензивни валежи и грамотевични бури. Максималната температура на 1200 метра ще е около 22 градуса, на 2000 метра около 14. А тази снимка, която виждаме тук, е от местността Златните мостове на Витоша от вчера.